Здравейте, приятели! Както се вижда и чува, изворче вече започна. Това означава, че стартът е даден и няма връщане назад. 30-минутното ни пътешествие света на фолклора започна. И посоката е само една напред. Вижте първото изпълнение за днес. Днес започнахме с изпълнение на танцов състав Силивряче. Този състав е един от златните медалисти на 9-я европейски шампионат по фолклор – Еврофолк. А сега ви представяме и една от отличничките на Балканския шампионат по фолклор. Тя се казва Гергана и учи народно пеене в средно училище Любен Каравелов в Пловдив. И така, след добруджанския танц продължаваме с родопска песен. Boca
рубриката Ателието на изборче ще ви покажем последната трета част от срещата ни с госпожа Бистра Николова от Велико Търново, която ни гостува в изворче, за да ни запознае със своя занаят, а именно изработване на различни предмети от царевична шума. В предишните две издания на изворче видяхте как се правят кукли и цветя от царевична шума. За днес остана да видите една от плетките, чрез която могат да се направят подложки, цели килими, най-различни предмети за дома. Сега искате ли да ви покажа как се прави, как се започва рогоска? Да, добре. В миналото жените са плели рогоски за земята. Започва се по няколко начина може, аз ще ви покажа един от начините. Взема се едно ласенце и се овирава край пръста. Става пръстенче. Промушваме друга нишка. И чрез усукване започваме да навиваме листото. Ето. И го слагаме върху пръстенчето, овитото. Вземаме второ. По същия начин го промушваме. Слага се върху остатъка от предното листо и почваме пак да усукваме върху това, което го държим в ръката. Слагаме трето. Но тук се държи, не трябва да се пуска. И пак върху това, което го държим в ръка, започваме да навиваме. Това е една от най-старите плетки. В миналото се използвали дървена кука, заострена, и с нея са помагали да си направят гнездо на следващото листенце. Пак в дупчетата, пак го слагаме в ръката и почваме да навиваме. То показва къде е в дупчетата. За да стане кръгло, в една дупчица поставяме две ласенца. За да се получи кръгло, иначе ще се събере. Помагаме се отново с пръчицата. Какво може да се изплете с тази плетка, освен рогоската? Ами могат да се изплетат чехли, чанти, а за тия по-обемните изделия се използва друга плетка. Какво е най-голямото изделие, което сте направили по този начин? Ами една рогоска, която я поставих пред камината. Голяма е някъде към 3 метра. Но трудно се плете, защото трябва здрави ръце и се плете на земята. Просто не можеш да седнеш.
третеш свита. Колко време и отне да я направите? Месеци. За да се направи една рогозка, месеци отиде. За нея тя е трудоемък и изисква човек да има здрави ръце. Шумата трябва да бъде мокра, защото иначе са къса. Иска ли някой от вас да опита? Добре. Добре. Тук го завиваш, за да може да влезе. Прави си гнездо. Дупчицата. Така, издърпваш го и го слагаш тук. Хващаш го здраво с ръката и почваш да увиваш край него. Остая трябва да увиваш, защото тук се поврежда. Така се върши с тази. Тук държ здраво рухвани, направи дупчица, тук, да. Почваш да увиваш. Вече като се научите, може да използвате и метална кукичка за придърпване. Точно така. Хареса ли ви занаята? Да. Направихте първите стъпки към освояване на един почти забравен занаят. И вие трябва да продължите, за да се запазят традициите. Рубриката Загадка сме. Задачата за декември е да разпознаете един български град. Кой е той? Кой е този български град и какво знаете за него? Чухте нашия въпрос към вас за месец декември. Сега е време да ни изпратите отговор. Ето координатите за връзка с нас. Писмата си изпращайте на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният номер на Изворче е 062 62 34 64. Запишете си интернет адреса изворчетокломба.абв.бг. Крайният срок за отговори е до края на месец декември. Ще има награди за тези, които се постараят най-много. Да не ражда друга щерка. Друга щерка като тебе, да не пати друг сиромах. Друг сиромах като мене, лиле, лиле, вако биле. Да не ражда друга щерка, друга щерка като тебе.
до края на предаването ще гледаме танците на танцов състав Магури де Качина от Качина, Румъния. През септември този състав се изяви на сцената на 14-тия Черноморски събор Еврофол, Китен. Вижте! Ние сме от Румъния, от село Катина. Намира се близо до Клуж Напока, един от големите ни градове. Открихме фестивала в интернет и решихме да се организираме и да дойдем. Групата е създадена преди 4 години. Участниците са гимназисти и сме едно голямо семейство. Изпълняваме традиционни танци от Румъния, от Трансилвания. Момичетата танцуваха крихалъма, муераска, а момчетата търновяна и традиционен танц от Катина и Клуж Напока, Депе Кампие. Характерни са кръговете. Момичетата, както видяхте, се въртяха. Могат да направят до 1000 кръга. Впечатленията ни са добри, хората са дружелюбни, храната е добра, беше хубаво. Харесаха ми много българските участници, харесаха ми носиите, много са цветни и музиката също, ритмична е. Имаме 4 големи награди. Третата я спечелихме миналата година в Румъния. За първи път участваме в международен фолклорен фестивал и спечелихме награда. Радвате ли се на отличието, което получихте? Те с фелическа сешка премио. Thank you.
След запознанството ни с момичетата и момчетата от Качина, Румъния, сега е време да поставя финала за днес. Новия брой на Изворче очаквайте другата седмица. За днес, довиждане!